Защо ме занимаваш сега, приятел? Какво искаш? Има снимай морето сега. Изчезни от тук. Нали казал да ти кажа, че искам да се пресим по закона. Утре вечера ще оставя детето, обади ми се. Просто те питам. Казах, че сега съм с детето, не ще да ме занимаваш. Те ли? Що? Да. Защото така. И аз не ще да ме снимаш, ама ме снимаш. Не искам на публично място, ти дължа да се занимаваш с мен, аз не съм. Просто ти казвам, че ми дължиш и ни клея 200 лева. Виж до края на месеца да намериш време да ми го Докажи ще го. Докажи го. Не, аз няма какво да доказвам, аз съм се го доказал. Ще видим. Просто парите, които ми дължиш, трябва да ми ги донесеш. Ама ти Марики тираш ли, какво направиш? Не, просто ти казвам, че ми дължиш пари. Ми като ги покажеш на бележка, ще ги дам. Ще ги покажа. Добре. Значи Кога си ми ги превел? Гледай се доближаваш до моя собственост. Аз се доближавам. Има го записано мой човек. Ще И видим. това ще го покажа. Добре. Просто ти казвам, че ми Ще дължиш видим, 1200 лева. Ще видим. Колкото и да се криеш по тъмните часове. Ба, крия се. Като смъж телефона, по-стилен се чувстваш? Не, по-спокоен. По-спокоен, що? Да, защото ще докажа, че аз към никой не се доближавам, аз никой не се занимавам. Аз с тия Вие си идват, че се занимавате с мене. След като си ми нарязал гумите нормално, аз за това се занимавам с Да, тебе. са никой нищо не съм рязал. То остава да кажеш, че си ги рязал. Нали? Публикуваш ми името във Фейсбук, нормално да дойда да ти кажа. Нямам Ти нищо ми против. караш отзареш, ма блъскаш. Чакай, аз се прибирам от работа, това пътя твой ли? Ма стига, чакаш на оселец, нали се Къде те сещаш? чакат ми след? Не се занимай с мен, по-добре. Добре, щом казваш. Ама ти казвам, края на месеца наближава, 25 и виж там като заплата са ти за мен. Има си частни съдебни изпълнители, има си полиция, има си други неща. Аз просто ти казвам, че сме длъжник. Като го докажеш законно, защото аз пари от тебе не съм взимал, тъй че... Унищожил си моя собственост. Унищожил съм, докажи го. Ще го докажа, да. Друго нещо имаш ли да ми кажеш? Напусни, ако може. Аз съм на публично място, не мога да напусна. Добре. Ето господина как се ме занимава, няма проблеми. Дойде си не седна на пейката, заплашва си,